Уважаеми зрители, за да съм честен към вас, ще си призная, че снощи господин Минеков ми се обади бесен за поредното посегателство върху паметник на културата. Каза, ако има възможност, дай да кажа няколко думи, професоре, от кое толкова избесня. Благодаря ти за поканата. Ами, Диков, това е една и съща история през годините. Независимо къде се случва. Говорим за къща на Иван Гешов, който се оказа братовчет майче на прочутия политик Гешов. Добре, няма значение, няма значение това, защото все пак става дума за една изключително ценна архитектура, нещо много интересно. А на мен там ми е минало детството. Аз живеех срещу тази къща. И тя беше детска ясла. И все още беше в прекрасно състояние. Независимо, че е конфискувана след 1944 година. Какво се случи, че беше продадена и буквално доведена до тотална разруха? Това е практика, Диков. Практика е и това, което се случи преди две години с бившото кино Георги Димитров. Син Сити беше известно. Тая чалга, когато го бяха превърнали. И там то много успешен чалга, тук години наред. Да, там пак имаше по същия начин пожар. Още един подобен имот на Скобелев беше подпален по същия начин. Знаеш за тютюневите складове в Пловдив, в абсолютно същия случай. И тогава си позволих да кажа, тогава все още бях министър, че това е стандартно криминално престъпление по отношение на нашите паметници и недвижимо културно наследство. Къде е причината? Веднага ще ти отговоря. Причината е в закона. Има варианти тези имоти да бъдат спасени, но тези варианти, особено тъй наречения вариант с ипотекиране на този имот, никога не са били практикувани. Никой не може да събере кораж. Нито кмет, нито министър. А може да се случи, но добрият вариант беше измененията и допълненията в закона за културно наследство, които до ден днешен висят закачени там на някаква щипка в Министерство на културата. Основната ми идея, влизайки в Министерството, беше да започнем незабавно изменение и допълнение в Закона за културно наследство. Нещо, за което работя с специалисти и с приятели от 2009 година. Аз бях част от Форум Културно наследство, това са граждански инициативи, от инициатива за опазване, гражданска инициатива за опазване на културното наследство. Имахме срещи в парламента, говорихме абсолютно нищо и този закон остана изключително удобен за инвеститори, които често пъти обаче се явяват мутри. Да, има тук тема успешна реставрация, но за съжаление нашето наследство е изключително в ръцете на съмнителни типове, които желаят унищожение на това, което са купили и построяване на нещо, което да е достойно. Примерно това Син Сити, там трябваше да бъде бутнато и да се построи 22-етажен хотел. А на имота на Гешов трябваше да има пък 7-етажен хотел. Много трудно става борбата, поради което направихме всичко възможно, за да се започне изграждането на тези изменения и допълнения. Определихме комисия, започна се работа. Аз имах разговори с министра на културата на Франция, пожелах помощ, както и от паметниците на Франция за закона. Тук бяха изнесени няколко лекции за закона Малро във Франция, който се оказва най-успешният по отношение на приложение в нашата географска и историческа структура. Така че общо взето нещата тръгнаха в тази посока и в последния момент, след падането на сглобката, малко преди да падне, в тези изменения са нанесени много странни поправки, които водят до лична изява на министър и естествено кабинет на министъра, където да се вземат окончателни решения. Т.е. прескочени са специализираните съвети, прескочени са инспекторатите в Министерството, прескочено е Националния институт за недвижимо културно наследство и това може да доведе до бясна корупция, хайроусун на парите им да си ги вземат, но и страшно унищожение на нашето историческо наследство. Защото когато вземат, другите рушат. Това е. Е, ясно, ме има пък и другата гледна точка, както и тая къща, и тотална разруха години наред. Собственика нищо не прави, никой нищо не може да направи, очевидно. Сега ще ти кажа. С закона Мавро започва един
ренесанс, буквално в реставрацията на тези старинни имоти, независимо от коя година са, той е най-общо казано двустранен. От едната страна, да, има рестрикции, които са много тежки, които са свирепи, включително и много бързо отнемане на имота в името на държавата или общината, но има и подадена ръка. И на мен затова ми се искаше да се случи, защото когато се задейства процедурата по консервация и реставрация на този имот, то тогава държавата и общината ще поемат поне половината от разходите на този инвеститор. Имаше представа сега какво ще стане с къщата на Геш? Нищо няма да стане. Аз искам да се случи закона. И когато се случи този закон, тогава и тази къща ще бъде спасена. Това е напълно възможно. Една инвестиция от общината, с малко помощ от министерството, ще бъдат достатъчни за консервация и реставрация. Но... чук вариант пак да става детска градина, както е била. Добре, да, нека да я възстановят като архитектура, пък да става каквото ще е. Ако ще е пионерски дворец да става, съвсем едно. Но да я възстановят, защото тя е част от нашата история. Има един много интересен случай, тъй като имаше един млад, много кадърен човек в министерството, който се занимаваше с комисията за изменение и допълнение в закона. И явно, че той е настъпил много интереси. Един ден, след като той е пуснал съвети за консервация и реставрация, в деловодството, а не лично, се получава благодарствено писмо до самия този човек, който ръководеше комисията. И в благодарственото писмо е една банкнота от 100 лева. След серия от пререкания, той е принуден да напусне и е напуснал. Виж какво се случва. Извинявай, това, ако е трябвало нещо да се случва, там е трябвало да има 1 милион лева, а не 100 лева. Но така много хубаво може да почистиш хора, които са ти неудобни и които ти пречат. Така че дай да видим кои ни пречат в министерствата и да им изпращаме писма с 100 левки вътре, за да ги почистят и белки им назначат някои по-симпатични и по-наши хора. Нали? Yes. Добре, професоре. Така че, добре, уважаеми зрители, професор Минеков, гневен от поредния палеж на пъпа на София.